Ja som si nechal Skype. Dneska Já spáš som ty som. dílečky, tak kvěd teda, že do se sučím novou dávnám a jsem marzešek. Оу, аз знам вози, я Трикстера пред мен. Да, аз отварях чест. Купица. Добре, защо го видях светлината от дясно? Пламена. Много ми пише. И ще ма набие. Що ще ме убия, аз няма къде му се крием тук, брат. Аре бе, брат! Ще дойде. Че дойде, що като играта не ми дава да пусна пале, кой ще ми даде? Пусна пале. Абе ще пусна пале. Але. Ми тук не е лига. Точно към тебе. Па то? Още ли? Аз не го виждам, не знам. Ма мисля, че... Банко, изтегли ли си играта? Ама то това не си бил ти, аз си мислих, че си ти. Неква му откача, ама си умреме и двамата. Людмила ми отговори. Така, почваш. Да, той и вкара 16 ножа подред и защо не мога. 5-6. Кой я спасиш, защото аз не мога. Какво ви е? Кой ви е там? Гледали си играта? Моето друго, бе. По български е отишъл да се напива. И аз сам не трябва да правя този момент. Ще ги правим заедно. Митко, кога си е техима? От този, където е закачен. От там, където сте вие, като го гледаш него, наляво съм аз. Това си тупка ти сърцето. Виж. А това други отива ли го откачи, оня? Не. Това беше до мен. Довършвам си генератора. Добре ходи ти. Маса на майната. Добре, отивам аз, значи. Бате, сигурно съм си взел гиличка, която тежи повече от мене, ама какво му е, бе? Някой един път ми беше разменил гирите и трябваше с едната ръка да правим 2 кила с другата една. Бате, това ще го фавим точно на стръгала, разбираш? Как гирата ти е... Фана го преди стръгала! Митко? А? Защо гилата ти е 2 кило? Аз точно ти е 2 кило. Защото в залата има по 1 и по 2. А у вас колко си ти е? У нас. И ги знам у нас. Кога почваме сега? Аз това пиам да го откачам. Не, бате, добре. Не го виждам, че идва Фелни, тук всичко. Хм.
дясно на тази съм, ела. Добре. Опа. И той е тук обаче, нали? Аз си включи XPS. Аз на стоп си го бъркам, брат. Никога не мога да ги нателвам. А той, той е новия килър, какво прави? Идва ти вкарва 1000. Тям да го откача то. Новия килър ти е баба майката, какво прави друго. Има една песен за този килър, 100 патрона, новика тиха. Не, не е така, ама да. Иначе му отива. То нож е като тиха. Пата току-що да не си отвори шахтата и да си. А, не е. Шахтата ли намери? Отворих, майк. Аз отворих. Какви сте ги бъдете сега? А, горкът. Чак ми става стигна, мази. Здравей. Посада. Видях. Той май е свикнал като килъра го подгони винаги да го сочи този. Дай да му правим генератора бързо. Аз ще им да видя в мазето. Не бе, ела да правим генератора, мани го мазето са. Докато го гони. Наполовината е. Кой е генератор? Пацо, моля това. Аз имам карта. Наляво от тебе, на едно дърво. А, да. Пацо, ти имам дома зад. Ти ще го точиш това. Той умира. Да. Ти си ходи дома зад, тук ти се ходи. Искам да си хода от... Мен мазе мен. Мен мазе мен е блазе. Аз не видях къде се въртих. Епа, ево. Не я отваряй на край. Отварям нищо. Чакам да дойде и да си тръгна. Ето го идва. Къде е вратата от мазето? Ема ти обясня, напред и налево. Аз намерих шахтата, трябва да. Не мога, нали трябва да отворя първо. Той е при мен е проблем. Ела да отвариш същата врата. Докато ме гони. Брат! И ми няма да спечелим, значи. Идвам, идвам. Да, аз съм Микьоров. Вече не мога да внимавам и в играта. Той те отръгна към тебе. Ти не го видях. О, колата. Обърнам се, че ти го. Гони ме, ме. Добре. Отиди да отвориш. Кажи ми, ако идва към мен. Не, гони ме се. На половина е отворена. Аз умирам. 2 секунди, идвай към мене. Идвай. Идвай. Отварям. Отворен. Е, той няма как да не ме оцели с нито едно нощче, брат.
Майка ти мръсна, бе, бате. Никой не мога да ти хила. Нямам селки. Бате, мога да лига, но не знам на къде ме води. Не, пред куката на малко съм. Идва към тебе, ако искаш си ходи. Ще ти чакам. Мисто, не мога да е селки. Не идва към тебе, върти се около ме. Тръгна към она врата. Не се връщи към вратата, не се връщи към вратата. Върнеш се към мен. Има замерил съм го. При мене си още. Да. Това е три пъти, ако си голям гей. Да. Сами го чухте.